От изследването на Акаша, петото евангелие, 10-та лекция, Берлин, 13 януари 1914 година. Струва ми се, че с разглеждането на това, което си позволих да нарека петото евангелие, ние бихме могли да стигнем до едно още по-точно диференциране на често изнасяните от нас факти, свързани с еволюцията на човечеството и Земята, както и с въздействията, упражнявани върху тях от мистерията на Голгота. Ако по-рано се опитвахме да обединим различни гледни точки в търсене на една или друга идея за същността на кръщението, извършено от Йоан в реката Йордан, ние не пропуснахме също да посочим и друго. Как Христовото същество се свързва с онова същество, което наричаме Исус от Назарет. Като по този начин се опитахме да изтъкнем решаващото значение на Голготското събитие за еволюцията на човечеството. Сега обаче ние се обръщаме към младежките години на Исус от Назарет, такива, каквито те се откриват пред духовното научно изследване, за да видим как онова същество, което наричаме Исус от Назарет, се появи пред Йоан Кръстител, когато наближи времето Христос да се въплати в него. Обаче наред с тези конкретни описания, извлечени от петото евангелие, ние се стремим и към едно по-добро разбиране на всичко онова, което е свързано с мистерията на Голгота. Нека днес преди всичко да насочим душевния си поглед върху онзи, когато обикновено наричаме предтеча, върху Йоан Кръстител, както и върху някои важни подробности, свързани с Месията на Йоан Кръстител. Ако искаме да разберем Йоан Кръстител и отношението на Христос Исус към Йоан Кръстител, както е загаднато в Евангелието на Йоан, необходимо е да хвърлим поглед към духовния свят, откъдето идва Йоан Кръстител. Напълно естествено е, че това е духовния свят на древното еврейство. Нека сега да се замислим за характерните особености на древното еврейство. Впрочем, древното еврейство имаше една съвсем специална мисия в хода на общочовешката еволюция. Нека да си припомним, че от гледна точка на нашата духовна наука, планетарното развитие на Земята се предхожда от епохите на Стария Сатурн, Старото Слънце и Старата Луна. Като към всичко това, което възникна през тези епохи като физическо тяло, етерно тяло и астрално тяло, в хода земното развитие се прибави и човешкият аз. Този аз не може да се появи изведнъж от нищото. За целта е необходима цялата планетарна еволюция на Земята, която ще позволи изграждането на аза такъв, какъвто трябва да бъде. Ако вземем предвид всичко това, фактически следва да разглеждаме Земята като онази арена всред космоса, на която човекът трябва да се развие своят аз. Според древното еврейство, Яхве или Йехова беше онова същество от висшите иерархии, което определяше до голяма степен неговото собствено развитие. Ако живо си представим библейската история на сътворението в цикъла «Тайните на библейската история на сътворението», изнесен през 1910 година в Мюнхен, аз се опитах да посоча най-важните подробности там. Ще намерим съвсем ясно описано как от седемте същества на висшите иерархии, от седемте елохими, се отделя един елохим – Яхве или Йехова. Бихме могли да кажем, както целият човешки организъм се формира според главата, така и седемте елохими бяха свързани по такъв начин, че един от тях, Яхве или Йехова, претърпя такова развитие, че се превърна в главното същество за планетарната еволюция на Земята. Древното еврейство не се съмняваше в това. Ето защо то вижда Яхве или Йехова, онова същество,
от редицата на висшите иерархии, с което човекът трябва да влезе в твърде специални отношения, за да развие своят аз. Историята на древното еврейство действително представлява един важен етап от развитието на аза, на човечеството. През онези времена влиянието на Яхве или Йехова беше усещано така, че според начина, по който хората се свързваха с него, се пробуждаха и техните азове. Следователно, какво представлява всъщност Яхве или Йехова? Той е онова същество, което трябва да си представим, че се намира в най-дълбока връзка с земното развитие. Така да се каже, той е господарят, регентът на земното развитие. Или по-добре казано, образът, в чието лице древното еврейство вижда господаря, регента на земното развитие. Ето защо ние виждаме цялото древно еврейство е готово да приеме Яхве или Йехова за Бог на земята. Готово е да си представи, че земята е протъкана от неговото божествено духовно ръководство и че човекът, който иска да осъзнае истинското си отношение към космоса с помощта на земята, следва преди всичко да се придържа към земния Бог Яхве или Йехова. Тази беше основната черта на древното еврейство. Още в самото начало Старият завет ни казва, че Яхве създаде човека от пръст, от субстанцията на земята. Адам означава направеният от земя, земният. И докато религиозните системи, съществуващи извън древният еврейски народ, това може детайлно да се проследи във всеки отделен случай, навсякъде се стремяха да виждат елементите, в които почитаха своите богове не другаде, а в това, което не произлиза от земята. Древното еврейство виждаше във всичко това, което ставаше на земята, чрез самата нея, елементите, в които трябваше да бъде почитан Богът Яхве или Йехова. Част от съседните народи отправяха поглед към звездното небе, към звездите и техните орбити. Те имаха това, което се нарича астрална звездна религия. Други народи отправяха поглед към светкавиците и грамотевиците, към проявлението на елементите в тях и после се питаха, как ни говорят божествено-духовните същества с езика на светкавиците и грамотевиците, с езика на облаците и другите природни стихии. Да, съседните на еврейския народ племена търсеха своите религиозни символи извън земния свят. Обаче днес не се обръща достатъчно внимание на факта, че за древното еврейство беше присъщо да се счита свързано с земята, с това, което идва от вътрешността на земята. За тази дълбока свързаност на древните евреи с това, което произлиза от земята, Библията ни говори с големи подробности. Казва се, че в похода им към обетованата земя, те следваха един облак или един огнен стълб. Обаче те следваха огнения стълб само в онзи смисъл, че такъв огнен стълб можеше да бъде причинен именно от силите на земята. Ако в определени области на Италия, които имат вулканическа почва, запалим лист хартия и тръгнем с нея покрай някои пукнатини на почвата, скоро от земята започват да излизат облаци дим, понеже силите на земята се устремяват към затопленият въздух. Така и трябва да си представяме огнения стълб, като едно явление, предизвикано от силите на земята. По сходен начин следва да си представяме и водният стълб, като нещо, предизвикано не от атмосферните сили, а от почвата, от земята. За древното еврейство, знаците на Яхве или Йехова са винаги свързани с процесите на земята. Дори и причините на големият потоп
трябва да бъдат търсени не във външните космически съотношения, а в силите на Земята, които пулсират в самата нея. Ето какво отблъскваше съседните народи от древният еврейски народ. Той искаше да признава Бога на земята. А всичко това, което идваше отгоре, което заливаше земята отвън, беше усещано като нещо, което все още не е израснало до там, че да се намеси в развитието на земята, като нещо, което е изостанало на предишната еволюционна степен – старата луна. То беше включвано в понятието за това, което змията внася в живота на Земята, което изостаналият на лунна степен Луцифер внася в живота на Земята. Бихме могли да охарактеризираме този протест на древното еврейство срещу религиозните системи на съседните народи, като кажем, че всред другите религиозни системи живееше усещането. Искаме ли да се издигнем до Божествения свят? Трябва да се откъснем от Земята, да навлезем в пределите на космоса. Това, което се разиграва в космоса или което нахлува от космоса в атмосферата на Земята, ето пред какво трябва да се прекланяме. Обаче древното еврейство виждаше нещата по друг начин. Ние не бива да се молим на това, което идва отгоре и се причинява от извънземните сили. Истинският Бог е свързан с Земята. Днес на тези неща не се обръща достатъчно внимание, защото когато произнасят думи като Бог или Дух, хората поглеждат назад във времето и винаги имат усещането. Да, под тези думи следва да разбираме едно и също нещо, но понеже в резултат на близо 2000 годишното християнско развитие, западното човечество отново поглежда нагоре, и то с пълно право. Днешните хора си въобразяват, че древното еврейство също е гледало нагоре. Напротив, древното еврейство казваше: мисията, която Яхве има спрямо земята, е застрашена от Бога, който идва отгоре и който е представен в образа на змията от рая. Но все пак евреите взеха много неща от съседните народи и ние лесно можем да се убедим, че това е точно така. В известно отношение те имаха най-двусмислената, най-рискованата религия в цялата древност. Нещо, в което днешните хора почти не могат да повярват. Че Яхве или Яхова е едно земно божество в смисъла, посочен току-що от мен. Естествено, не се отрича истината, че макар и да е земно божество, Яхве, както вече обясних в тайната наука, действува чрез лунните сили, съдържащи се в Земята. Следователно, от една друга гледна точка, той е лунно божество. Да, религията на древните евреи беше в много по-голяма степен изложена на опасности, отколкото религиите на съседните народи. И както днешните хора не могат да повярват, че когато се говори за Бога, към когото хората се обръщат като към най-висшата същност, е възможно да се гледа не нагоре, а към центъра на земята. Така и евреите усещаха този стремеж да се гледа нагоре. И те го усещаха особено ясно, когато виждаха как съседните народи се прекланяха пред това, което води своя произход от сферите, разположени извън земята. Ето голямата разлика между еврейското тайно учение и религиозните системи извън него. То учеше хората на следното. Силите, към които трябва да се придържаме, идват от земята и се издигат нагоре до луната. Изкушение е да разчитаме на други сили, защото другите сили са концентрирани в това, което изразява символа на змията. Следователно, в своите учения древно еврейският народ е усещал една малка част от онова, което днес ние отново срещаме в нашия духовно-научен светоглед. Но тъкмо поради посочените причини,
Древно еврейският народ започна да се отклонява все повече и повече от тези възгледи, особено с наближаването на мистерията на Голгота. И тогава се появи една личност, която долови у себе си мисията да насочи общото внимание към това, което следва да бъде типично за евреите. Тази личност беше Йоан Кръстител. Преди всичко, той се почувства призван да насочи своите съвременици към онова, в което се състоеше силата на евреите и което ние току-що охарактеризирахме. Виждайки на къде се насочва развитието на еврейската религия, той предупреждаваше: Вие наричате себе си чеда Аврамови, но ако бяхте чеда Аврамови, вие би трябвало да знаете, че вашия Бог, който беше Бог на Авраам, Исаак и Яков, е свързан с земните сили. Нещо, което той потвърди с това, че създаде първият човек от пръст. Обаче в душите си, вие вече не сте чеда Аврамови. Вие сте от рода на онези, които гледат нагоре към горните сили. Вие сте попаднали под властта на това, което има своя символ в образа на змията. Вие сте изчадия на змията. От огромно значение аз вече съм се спирал на тази подробност, макар от друга гледна точка, че Йоан Кръстител употребяваше тъкмо тези думи. Какво всъщност означават тези думи, такива, каквито обикновено ги срещаме в Библията? Да можеха поне малко да признаят колко лошо четат хората днес. Защото какво разбират в повечето случаи хората, когато срещнат в Евангелието израза «Вие, рожби, ехидни»? Те не се сещат за нищо друго, освен, че Йоан Кръстител грубо ругае хората около себе си, наричайки ги «рожби, ехидни». Естествено, това съвсем не би било вежливо. От друга страна, ясно е, че човек не би стигнал до никъде, ако иска да се обърне към душите на хората, а в същото време си служи с обидни думи. Ние изобщо не стигаме до образа на Йоан Кръстител, ако заявим, че тук сме изправени пред неговият божествен гняв. Тук бих добавил: естествено, да ругаят могат и другите хора, но работата не се свежда до това. Обаче тъкмо в тези думи, които мнозина биха приели само като нещо обидно, е вложено цялото значение на това, върху което Йоан искаше да обърне вниманието на своите съвременици. Вие вече не знаете в какво се състои мисията на Бога Яхве, защото щом апелирате не към силите на земята, а към силите извън земята, вие не сте чада на Авраам, понеже се кланяте пред това, което идва от змията. Ето защо вие сте от рода на съседните племена, почитащи своите богове под най-различни имена, макар и те да не означават нищо друго, освен че то идва от змията. Нека сега да се потопим още по-дълбоко в душевните дълбини на Йоан Кръстител. Може би той имаше своите основания да се обърне към хората именно по този начин. Аз вмъквам това не от гледна точка на Петото Евангелие, защото черпейки от Петото Евангелие, ние все още не сме стигнали до образа на Йоан Кръстител, а понеже то може да бъде установено и с помощта на външни средства. Следователно, Йоан Кръстител имаше пълното основание да говори на онези, които го следваха по реката Йордан, така, сякаш беше забелязал от тях определени навици, взети от езичниците. Дори в името, с което тези хора се обръщаха към него, имаше нещо, което той не би желал да чуя. В областите, където Йоан Кръстител проповядваше, имаше следи от древни учения, чиято същност се свеждаше приблизително до следното. Да, в началото на общочовешката еволюция, човекът и висшите животни получиха своето дишане чрез Бога Яхве. Обаче след намесата на Луцифер, дишането беше нарушено.
Дори останаха само онези животни, които запазиха, така да се каже, първоначалния стадий от развитието. С други думи, животните, които нямаха дишане. Рибите. Възможно е, следователно, по бреговете на Йордан да са дошли хора, които имат подобни обичаи, и днешните евреи в определено време от годината да са заставали покрай реката и, стърсвайки своите дрехи, да са вярвали, че по този начин прехвърлят греховете си на невинните риби, които би следвало да ги носят по-нататък. Точно такива, а и някои други обичаи, взети от съседните езически племена, виждаше Йоан Кръстител у онези, към които се обръщаше с думите: «От змията вие сте взели повече, отколкото от Яхве». Ето защо нямате право да се наричате чеда на своите предци, чеда на Авраам. Казвам ви, Богът на Авраам, Исак и Яков би могъл отново да се заеме с своята първоначална мисия и от тези камъни, т.е. от земята, отново да създаде един човешки род, който да го разбира по-добре. Когато четем евангелския израз, Бог може да събуди чета Авраамови от тези камъни. Нека да не забравяме, че много от думите в тогавашният език са имали двойствен смисъл и са съдържали всевъзможни намеци. И тези думи са нарочно употребени по такъв начин, че да насочат вниманието към скрития смисъл на нещата. А тези неща ще бъдат напълно разбрани само тогава, когато току-що изнесените от мен факти бъдат съпоставени с мисията на апостол Павел. Аз често съм говорил за мисията на Павел, а днес искам да изтъкна само онази гледна точка, която може да се окаже твърде важна с оглед на нашата основна тема. Как стана така, че Павел, ние често сме задавали този въпрос, не можа да бъде пробуден от опитностите си в Йерусалим, така че да приеме мистерията на Голгота, а едва събитието пред Дамаск отвори очите му за това, което той нарече Възкресение Христово. Впрочем, тук се налага да вникнем поне отчасти в начина, по който Павел беше подготвен за въпросното събитие пред Дамаск. Павел беше минал през школата на еврейските пророци от своето време. Той знаеше съвсем точно. Благополучието на човешката еволюция зависи само до определен момент от превързаността към Бога на земята. От убеждението, че мисията на Яхве е свързана с земята. Но ще дойде време, Павел знаеше това, когато предимството отново ще получи горното, онова, което Земята получава от космоса. И сега, особено важно е хората да разберат, преди да продължи своята мисия на Земята чрез мистерията на Голгота, Христос имаше и друга мисия в космическите сфери, че Христос живееше в области извън Земята. По-големи подробности по този въпрос аз съобщих в цикъла, който неотдавна държах в Лайпциг. Ние можем да проследим извън земните степени в пътя на Христос и тогава ще установим как Той, така да се каже, се приближава все по-близо и по-близо до земята, докато накрая чрез тялото на Исус от Назарет прониква в аурата на земята. Обстоятелството, че този момент все някога ще настъпи, беше добре известно на Павел, само че преди събитието от Дамаск, неговият поглед не можеше да възприеме аурата на земята. Той не можеше да каже на хората: «Христос е вече тук». Обаче той беше подготвен за настъпването на този момент и съвсем не го криеше. Прочетете, например, 12 глава от второто послание към коринтияните. Едно. Принуден съм да се хваля, макар че нямам никаква полза, но сега ще дойда до видения и откровения от Господа. 2.
Познавам един човек в Христа. Тук Павел има предвид самия себе си, който преди 14 години в тялото ли, не зная, вън от тялото ли, не зная, Бог знае. Бе възнесен до третото небе. 3. И такъв човек познавам. В тялото ли, не зная, вън от тялото ли, не зная, Бог знае. 4. Който беше възнесен в рая и чу думи неизречени, които на човек не е позволено да говори. 5. С такъв човек ще се похваля, а със себе си няма да се похваля, освен с немощите си. Какво казва Павел с тези думи? Той не казва нищо друго, освен, че още преди 14 години с оглед на хронологията би трябвало да приемем, че това изживяване е станало около 6 години след мистерията на Голгота. Той е бил в състояние да се издига в духовните светове по ясно виждащ път. С други думи, той ни уверява. В него живее един друг човек и тъкмо с него той иска да се похвали, а не с телесния човек, който може да се издига в духовните светове. И по време на тази опитност за него стана напълно ясно. Какво виждаше ти по-рано в духовните светове, когато вдигаше поглед към небето? Ти виждаше Христос, докато той все още се намираше в небесните пространства. Но сега, след събитието пред Дамаск, Павел се убеди. Сега вече Христос е навлязъл в земната аура. Сега вече Христос живее в аурата на земята. Ето причината, поради която някои духове от времето около основаването на християнството произнесоха следните думи, колкото и странно да звучат те днес. Истинският Луцифер е Христос. Какво имаха предвид те? Ето какво. Ако по-рано хората се замисляха за свърхсетивните отношения, наложително беше в случай, че добре разбираха еволюцията на човечеството да се придържат към змията. Обаче след мистерията на Голгота, победителят на змията слезе долу и сега е господар на земята. Но всичко това е дълбоко свързано с цялата еволюция на човечеството. Защото какъв смисъл имаше, така да се каже, протестът на древното еврейство срещу астралните религии на съседните народи, които виждаха символите на божествения свят в облаците, светкавиците и гръмтевиците? Смисълът беше този. Човешката душа трябваше да се подготви и да усеща аза като аз, който приема откровенията на духа чрез самия дух, а не чрез звездите, светкавиците и гръмотевиците. Ако по-рано човекът действително искаше да погледне нагоре към Христос, той можеше да стори това само в смисъла на Заратустра, доколкото отправяше поглед към това, което бихме нарекли физическата обвивка на Христос, на Аура Маздао. Да, човекът можеше да отправя поглед към физическото слънце, към неговите действия и знаеше, там, вътре в слънцето, живее Христос. Обаче веднага след мистерията на Голгота, Христос се освободи от физическите слънчеви действия и нахлу в земната аура като чисто духовно слънце. Да, ето кой Христос навлезе в земната аура, след като последователите на Яхве или Яхова подготвиха този момент. Най-важните думи на Йоан Кръстител следва да разбираме тъкмо в този смисъл. И така. Мистерията на Голгота наближава своята върхова точка, а докато бива подготвена тук, ще представя нещата по-скоро абстрактно, защото по-късно ще имаме възможност да ги разгледаме конкретно. Един срещу друг застават Христос Исус и Йоан Кръстител. И когато потопим душата си в това, което току-що казахме за Йоан Кръстител,
то ще ни подскаже по какъв начин Христос Исус застава пред Йоан Кръстител, като пред онзи, който най-добре разбира какво именно означава да се почита духът на земята. Но откъде се появиха тези способности тъкмо сред еврейството, но също и в други кръгове, защото имаше и други хора, които малко или много изграждаха тези способности под ръководството на мистериите, позволяващи едно истинско преклонение пред духа на земята. Откъде се появиха тези способности? Работата е там, че преди мистерията на Голгота те бяха свързани с физическата наследственост при човека. С онази физическа наследственост, която също е един земен закон. Това, което сега ще кажа, е несъмнено пълна глупост, пълно безумие за днешната естествена наука. Но то би могло да се окаже като онова безумие пред човеците, което е мъдрост пред Бога. Общо взето, онова, което наричаме познавателни способности преди мистерията на Голгота, беше в известен смисъл свързано с наследствените отношения и човешкият прогрес фактически се състоеше в това познанието, опиращо се на представи, да стане независимо от естествените наследствени отношения. Ето защо в древните мистерии често са постъпвали много правилно, като са изисквали свещенодействията да се предават от баща на син и така нататък. Забележителната особеност за земното човечество в епохата на мистериите на Голгота беше тази, че познанието престана да бъде зависимо от чисто физическите отношения. В хода на еволюцията, познанието се превърна в чисто духовна дейност, която вече не зависеше от наследствените отношения. Но благодарение на какво стана възможно човекът да запази накърненият своят вътрешен душевен свят, грешка! Но какво би станало с тези способности, ако те не бяха поддържани в духовен смисъл, ако не бяха получили едно чисто духовна подкрепа? Ставайки все по-душевни, човешките познавателни способности биха закърнели. Човекът би бил поставен в земните условия по такъв начин, че би трябвало да очаква единствено това, което земята би могла да му даде от обкръжаващата среда, според неговата карма, и единствено то би посветнало в неговите сетива. Обаче в този случай, той не би могъл да оцени всичко това, а би се радвал, ако можеше час по-скоро да напусне земята. Понеже тук на земята той не би могъл да развие някакви особени качества. Тази важна подробност беше специално подчертана от Буда. Ето защо неговото учение се стремеше да отклони хората от всякакви сетивни възприятия. Сега в Исус от Назарет, Христос беше изживян като нещо, за което при Йоановото кръщение в реката Йордан, Христос Исус можа да каже: ето, от свръхсетивния свят в мен навлезе нещо, което може да действува оплодяващо фаза. Да, занапред в човешката душа ще живеят образи, които идват от свръхсетивните области, без да са наследени по един или друг начин. Всичко, което по-рано човекът срещаше в своето познание, беше белязано от наследствените отношения и се предаваше от поколение на поколение. И последният, който все още можеше да се издига до висшите познания с помощта на наследствените отношения, беше именно Йоан Кръстител. Ето защо Христос Исус казва за него: един от най-големите, които са родени от жена. С това той искаше да подскаже, че старото време вече си отива и то с пълно право можеше да се заяви. Хората от миналото, търсещи в душата си пътя към висшите светове, трябваше да си спомнят за Авраам, Исак и Яков.
защото способностите, чрез които можеха да се издигнат до висшите светове, се предаваха по наследствена линия тъкмо от тях, от Авраам, Исак и Яков. Сега обаче тези способности трябваше да идват от свръхсетивните, от извън земните области. Сега човека трябваше не просто да се взира в земята и да търси в Христос Бога на земята, а ясно да осъзнае навлизането на небесния Христос в човешката душа. Ето за какво загатва Христос Исус, когато нарича Йоан Кръстител най-големият от тези, които са родени от жена. Или с други думи, най-големият от тези, които носят в себе си познавателните способности, дължащи се на физическата наследственост. Обаче всичко това ние получаваме и отговор на един въпрос, който би могъл да се окаже твърде важен за нашата епоха. В момента, така да се каже, третата следатлантска епоха отново започна да се проявява в нашата пета културна епоха по начина, който често съм описвал пред вас. Хората отново започнаха да отправят поглед към небето, което за земния човек можеше да се изяви като нещо свръхсетивно. Но те далеч не можеха да почувстват възродената астрална религия, както древните египтяни или халдейци. Те бяха длъжни да я почувстват, както би я почувствал онзи, който действително има правото да говори за тези неща. През 1607 година бяха казани следните думи, които бих желал да повторя и тук. В цялото мироздание откриваме една чудна и величествена хармония, както в сетивният, така и в свръхсетивният свят, както в идеите, така и в фактите, както в царствата на природата, така и в света на благодатта. Тази хармония се проявява както в самите неща, така и в техните взаимни връзки. Най-висшата хармония представлява Бог и Той е вложил като свой образ една вътрешна хармония във всички души. Числата, образите, звездите и изобщо природата са в хармония с определени тайни от християнската религия. Както, например, във Вселената има три постоянни величини – Слънцето, неподвижните звезди и интермедиумът. А всичко останало се движи, така е и в единният Бог – Отец, Син и Дух. Сферата представлява триединството. Отецът е центърът. Синът – окръжността, духът – еднаквото разстояние между център и окръжност. Радиусът има и още безброй други тайни. Без духове и души не би могла да съществува никаква хармония. Хармонични предразположения от най-разнообразно естество изпълват човешката душа. Цялата земя е одушевена и от тук идва величествената хармония, както на земята, така и на космоса. Тази душа действува чрез цялото тяло на земята, но на определено място тя разполага и със своя център, също както и човешката душа. Има свой център в сърцето. И оттам, както от фокус или извор, се отправят нейните въздействия към океаните и атмосферата на Земята. Ето на какво се дължи симпатията между Земята и звездите. Ето на какво се дължат закономерните природни явления. Че Земята действително има душа, това най-ясно се вижда при наблюдаването на времето. При определени аспекти и констелации въздухът винаги става неспокоен. Ако те липсват, или са слабо изразени, въздухът остава спокоен. Кеплер застъпва подобни мисли и в своята книга Harmonices Mundi. Тук ще си послужа с няколко цитата. Земното кълбо ще се превърне в едно тяло, подобно на животинското тяло. И това, което за животните е душата, за земята ще бъде natura sublunaris.
която днес при наличието на съответните аспекти предизвиква промените във времето. Това не може да се обори с твърдението, че промените във времето не винаги съвпадат с аспектите. Понякога Земята изглежда ленива, друг път напрегната, така че нейните въздействия са налице и без аспектите. Тя съвсем не прилича на едно послушно животно, на нещо като говедо или слона. Тя бавно стига до разгневяване, но веднъж раздразнена, гневът и може да вземе опустошителни размери. Тези и много други явления, които стават в и върху Земята, са толкова отмерени и закономерни, че не могат да бъдат приписвани на някаква сляпа причина. Земята е едно животно и тя има своята душа. По-нататък Кеплер казва: след като Земята е едно животно, у нея естествено ще намерим всичко това, което е аналогично на отделните части на животинското тяло. Растенията и дърветата са нейните коси. Металите са нейните артерии. Морската вода – нейните сокове. Земята притежава една формообразуваща сила, един вид имагинация, движение, определени болести, а приливите и отливите са нейните дихателни движения. Душата на Земята изглежда като един вид пламък. Ето защо има подземна топлина. А от друга страна, както знаем, без топлина не съществува никакво размножение. Бог е вложил в земната душа образа на зодиака и на цялата небесна твърд. Ето връзката между небесният и земният свят. Ето причината за симпатията между небето и земята. Първообразите на всички нейни движения и действия са вложени в земята от Бога Творец. Душата се намира в центъра на земята и изпраща форми и отпечатъци от себе си по всички посоки, като по този начин усеща хармоничните промени, настъпващи в нейното обкръжение. Както е с душата на земята, така е и с душата на човека. Например, душата поражда в самата себе си всички материалистически идеи и доказателства, иначе тя не би могла да има тази висока степен на сигурност. Планетите и техните аспекти имат определено влияние върху душевните сили на човека. Те пораждат душевни вълнения и страсти от всякакъв род, често водещи до най-ужасяващи събития. Те оказват влияние върху зачатието, раждането, темперамента и характера на човека, а върху всичко това се опира голяма част от астрологията. Вероятно, от Слънцето се излъчва не само светлина и топлина из цялата Вселена, а то представлява и седалище на чистият разум и извор на хармонията в цялата Вселена и всички планети са одушевени. Така с този дух, живял през 17 век, както казахме, думите са произнесени през 1607 година, отправя своя поглед нагоре. Обаче в тези думи ясно се долавя. Отправеният нагоре поглед е вече проникнат от Христос. Несъмнено духът, който изговори тези думи, беше един велик дух, отворен за дълбоките връзки между човешката душа и божествените принципи на мирозданието. От същия този дух, чието описания на земната душа, току-що чухме, са и следните прекрасни стихове. Хим на Бога. Творецо на света, ти сила вечна, по всички посоки кънти твоята слава, тя изпълва небе и земя. Дори детето невръсно звука подражава и кара хулителят да замлъкне пред твоята огромна възхвала. Художник велик на света, удивен аз делата гледам на твоите ръце, изваяни в художествени форми. А слънцето, средата, раздаващо живот и светлина, то земята укротява и насочва я според закона ти свещен,
в пътища различни. Усилията виждам на луната и там звезди разпиляни в безкраен поток. Господарю на света, ти сила вечна. Твоят неизмерим блясък се носи през световете върху крила от светлина. И ние навлизаме още по-дълбоко в неговата душа, когато се замислим върху думи като тези. Сега, когато отразени образите на нещата, да видиш можеш, все някога ще трябва да познаеш. Самата същност и нима ще се забавиш, илюзията да замениш с истинското битие, щом знание частично така щастлив те прави, колко блажен ще бъдеш, ако цялото обхванеш. О, ти, душа, пожертвай смело всички наши страсти, за да постигнеш бързо великата вечност. Ако тук животът е смърт ежедневна, да, щом смъртта е извор на живота, о, син човешки, защо умирайки се бавиш? Като новороден, светлината с поздрав ти да срещнеш. Кой произнесе тези думи, както и думите за земната душа в началото на 17 век? Произнесе ги онзи, който положи основите на цялата съвременна астрономия. Йохан Кеплер, без когото съвременната астрономия не би съществувала. Има ли монист, който да не възхвалява Йохан Кеплер? Дано само последователите на монизма обърна достатъчно внимание на току-що припомнените Кеплерови думи, защото в противен случай всяко споменаване на Йохан Кеплер си остава нещо, което изобщо не бих желал да назовавам. В тези думи ще открием онзи устрем, който в наши дни отново трябва да ни отведе към звездите. Това е новото четене на звездната писменост, каквото се опитваме да постигнем в нашето духовно-научно движение. Ето и отговора на онзи въпрос, с който започнахме днешната лекция. Как да се приближим до Христовият импулс? Как да разберем Христос? Как да стигнем до истинската връзка с Него, която ще ни позволи да кажем: да, ние действително сме приели Христовият импулс. Научим ли се да гледаме към онова, което идва от духовните висини и ни оплодява духовно, да гледаме към Христос със същия купнеж, със същата дълбочина на чувствата, каквито някога изпитваха древните евреи, казвайки: ето, аз гледам нагоре към Авраам, моят отец, т.е. към физическата наследствена линия, към праотеца Авраам като най-ценното в душата. Когато приписваме всяка от нашите способности и изобщо всичко, което можем и което ни прави истински човеци, когато приписваме всичко това не на някаква земна сила, а на Христос, едва тогава ние постигаме живата връзка с Христос. Ако се радваш на някакъв дар, макар и съвсем обикновен, който прави от тебе човек, откъде си го получил ти? От Христос. Както древният евреин, умирайки, казваше, че се завръща обратно в лоното на Авраам, а това има своето дълбоко значение, така и ние ще се умеем да вникнем в смисъла на нашето време, във времето след мистерията на Голгота. Едва когато към старите думи от Бога родени прибавим новите думи, съответстващи на старото завръщане в лоното на Авраам. В Христа умираме. Научим ли да разбираме мистерията на Голгота, ние ще постигнем и онази жива връзка с Христос, от която се нуждаем, онази жива връзка с Бога, каквато съществуваше от древните евреи,
връзката с Бога на Авраам, Исак и Яков, изразяваща се в това, че всеки от тях беше убеден, след смъртта си, аз ще се завръщам при праотец Авраам. Но за хората, които живеят след мистерията на Голгота, тази убеденост трябваше да намери свой нов израз в дълбоко осъзнатите думи. В Христа умираме. Лекцията чете Катя Николова.